И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод от Бомбастичното оцеляване и в днешния епизод, как сте прочели от заглавието, ще убиеме дракона. Надявам се да е всичко да е изи, защото, както знаете от по-миналите епизоди, аз съм Макс Гернат, разбира се, без бутушите да имат Федера Фолин, който ще надявам се да не ми струва скъпо, защото знаете, че там трябва да се изкачваме по обсиден кулите и да чупиме звездите. За да не захранват дракона. И да, ако се чуете защо са тези саплинга тук, нарочно са сложени, за да може земята да бъде от подзол. Целта ми е целият такова да бъде от подзол, вместо да отида на мега тайга, да изравнявам. По-добре да си е така, саплинг си оставям и те си растат. Виждате, току-що даже порасна още един. И така се заразява и, нали, земята с подзол, като пораснат с тези. Новото нещо в базата ми е тази ферма, която е апдейтната, поради факта, нали, от новия 1.16. Знаете, че тази ферма аз правя на моето всяко едно оцеляване, но този път реших, вместо да има лампи тук, реших да има лампи ето тук. И мисля, че така доста по-яко изглежда и така си е по принцип и си е светло отгоре на всичко. А тук под този слаб има вода, която захранва тази земя. Леко слаба. Идеята дойде от едно момче от стрима, който ми каза, че аз бях сложил слаба отгоре и грозно седеше. И той каза, защо не го ходиш вътре самия блок, може и на половин блок да има вода. И така стана общо. Тук по принцип има диня, но все още не е пораснала поради незнайни причини. Тиквата гледаме пораснала. И да, има повече тиква, защото може би ще си направя тиквен пай, след като имам и чикен кукър. Или пък ферма за кошки, т.е. за яйца и така. Ще видим какво ще стане, трябва и за шугър кейн да имам и общо взето има още много работа. Имам доста бакуци в мене, така че ще ги хвърляме. Тоест, първо я да отида долу. Остава нещата. Ето тук. Ставаме това, това. Това. А тук. Кожа нямаме. Петя. Нямаме. Но имаме така. Те работи. И го ставяме тук, защото може да не потребват. Виж някой ден. Това ще е тук, разбира се. А, не тук. Ето тук ще е. Някъде трябва да имам диня, бе. Нямам ли? Всъщност може да така да направя. Трябва ми ножица. Ножица мисля, че нямам. Пак си да преглеждам. Тя ще пита защо ти е ножица. Еми сега ще разберете. Ето, за това ми е ножица. Това нещо никъде го нямам. Не знам дали ще ми трябва като цяло. Ето, затова е. Вижте, ставам го на главата си и бам. Ендерманите няма да ме закачат. Даже ще го оставя така за сега. Дървото ще оставим тук. Друго, бутиката мога да оставим тук. Лъка си е при нас, точно е тук така. Трябва ни кофа с вода. Динята тук. Точно не знам за какво толкова много имам. Те точно ще ги оставим. Този обсидиан не знам за какво прави в мен.
Така, този бетрут. Не знам и него къде да го сложа. Хайде, притикам се. Да мога да сложим при рестона. Един блейзер от това ми трябва. Всъщност ще взема две, защото не знам колко ми трябваше там за портала, нали, за енда. Така че нека да ходим в стронхолда. Така, пред портала сме и виждате, точно две не трябвало и затова си взех без взех случай, ето че съм бил прав. Така, едно, две. Вау! Така, отворихме портала за енда. Тези две перли за всеки случай оставям в инвенторици. Ако паднем нещо стане, не да хвърлим някаква перла. За всеки случай. Надявам се да не се наложи, но какво се случи? Ай! Така. Явно сме на остров. А, не е на тук. Виждам хелта на дракона, обаче острова не е насам. Перфектно. Не лагва, всичко си е окей. Само надявам се много да не се чува дракона. Мисля, че много се чува. Да не ви тормоза много. Го направя на 20 примерно. Така. Едно по-малко. О. Две по-малко. Остров е доста благоприятен, между другото. И по-малко. Ох! Ох, как ме стресна това. Много ме е страх от кнобака на драконката. Така и тук е на по-малко. Това, че изобщо не гледам към драконката е много лошо по принцип. Той си ме цели. Тоест тя си ме цели. А, готово и това го дозволна. Останаха два. И не три. И останаха. А, забелязахте ли нещо обаче? Откакто влязохме, драконката изобщо не е слизала. Да, не е слизала изобщо. А, много странно това. Нека да видим кулите, които се захранват. Тези двете, мисля, че и тук имаше една. Нека да се увериме дали само тези... А, да, и там има. Добре. Сега тук няма да ни оставя със сигурност. Даже не знам къде е. Не.
От, ето този кнобак ви говорих, много ме е страх от този кнобак. Като ви свърля и става лошо. Остана само една кула. Не го виждам. Над мене. Това е доста висок. Ай, вече няма кой да захранва. Почваме. Една стрела. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Седем стрели. За сега. Ще изпробваме да видим колко стрели са нужни да го убиеме. Осем. Девет. Ето за това ви говорих. Ох, добре. Мисля, че 9 бяха. 10. 11. 12. 13. 13. 15. 16. 17. 18. 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. О, бая стрели. 31. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40. Хайде де! 31, 43... Не! 31 ли беше? Колко беше? 42! 43! 44! 45! Ела! Ела! 46 стрели! Демек! Четиридесет и шест стрели и ще заспи драконката след малко. 46 стрели. Хайде лада е. Не искам така да убия далеч. Плана съм. Айде ето идва. Четиридесет и шест стрели бяха нужни, за да убиеме драконката. Били си 6 стрели.
Там има някои XP, ела, а така. И 61 лева. 61 лева, добре. Това беше от епизода. Надявам се да ви е харесало. Видяхте, 46 лели бяха нужни да заспиме да заспи драконката, т.е. И сме 61 лева, ще има какво да си енчантвам. Надявам се да ми се падне Feather Falling за бутушите. Надявам се също така да ви е харесал клипчето. Ако ви е харесал, не забравяйте да ударите по един лайк. И също така да се абонирате за още такива клипове. И... Subscribe for more videos! Чао-чао!